Днес ще показвам тези слушалки, които може би моя бъхът ми ги подари. Може да се покажеш на камерата? Бе Боже! Бе хора, това съм аз. Да, това е моят приятел, Тихомир, най-добрия. Добър е на Fortnite, само трябва да загрява пълно. Значи това са слушалки, които има и той. И си ги взехме за да мачваме двамата. Тук има две тиксата. Но не, май само едно, няма проблем. Късекът за последно. Да, късане. Нещо не се отвори пак. Така че, отваряме. Истина да отваряме вече. Тя. Късаме тази фактическа кутия, защото няма да ползвам със сигурност. После трябва да ги пребереш, да го знаеш. Ще ги преберем, спокойно бухко. Абе, брат, ти сдърпай го нагоре. Така. Тук има доста за